И така, приятели, това е помещението. Вижте какъв обем има. Значи единия вход отляво, този отдясно. Има още един изход. И тук е имало термопомпа, нещо такова. Ето, се завъртам, голямо помещение. Може да се цепи на две. И като две помещения по 45 метра. Тук е нещо като барна стойка, защото със статут ресторант. И вътре има няколко помещения, мокри помещения. И така. Там има баня. Точно зад тази стена е канала за туалетна. Може да се установи. Значи тази стена тази тук е гипсокартон и тя е такава временна постройка. И тук, значи туалетна, тук ще стане душ кабина и от тази страна, зад вратата, ще се монтира чешмата. И това е положението като цяло. 90 квадрата обща площ. Може да се приведе в статут жилище с битов ток.